7, 6, 3, 6, 6, 6, 6, 2, 4, 6, 6, 6, 3, 6, 4, 6, 2. Зрители, от спорен победител от този плей-оф за победа на първа група от Пола на Унгария. Мога ли да така? Не, след около 15-20 минути ще се играе срещата между вторите ракети на двата отбора, така че и можете те да се втора група. Let's go.